И започва много силно започва Гари, след него е Кенджи и доста са намамили да се състезават. В момента ще разбереме кой ще се качи първи до първата ни спирка тире горната станция. Гари в момента води. О, Гари катастрофира! Кенджи в момента води много силно и Карал, нашия медик, е на второ място. Гари стартира много хубаво. О, ето го! Кмета в момента е в тежко ПТП и Кенджи върви много силно напред. Кажи на радиостанцията, че започваме. Стой сега. Карал, Гари, Кенджи. Ага. Да. Тук съм. Гари, Кенджи. Да. Тук е. Светли. Катрата, да. Тук е. Катрата. Кмета. Тук е. Аре бе, тук е. Так, мете, Значи, приликата е, че и двете се правят устно и пред съответния орган, да знаете. Да. Това беше спешно, това беше дебат. 10-4. и започва много силно започва Гари, след него е Кенджи и доста са намамили да се състезават. В момента ще разбереме кой ще се качи първи до първата ни спирка тире горната станция. Гари в момента води. О, Гари катастрофира! Кенджи в момента води много силно и Карал, нашия медик, е на второ място. И в момента доста труден маршрут са избрали нашите организатори. Благодарение на нашето хубаво кметство. Но в момента Кенджи ги смазва. Те се възпрепятстват. Майко, те се таркалят. В момента Кенджи е направил много хубава преднина. Зад него е кмета. Води доста хубаво по него. Нека погледнем надолу какво се случва. Светли в момента ги убива. В момента той е трети в неговото водене. Карал е доста близко до него. Но има и доста хора, които са доста назад. Гари стартира много хубаво. О, ето го! Кмета в момента е в тежко ПТП и Кенджи върви много силно напред. Кметът се препятства на първата инстанция. Кмета по него. Ето. В момента наблюдаваме лидера на състезанието. Той е с доста силна заявка за победа в това състезание. И към победата за 25 000 долара. И това е катастрофа! Това е изпадане от пътя! Има ли голям шанс да бъде изпреварен Кенджи с неговата голяма предина и кметът от другата страна се търкаля! Нещата ескалират. Кенджи е в дърветата. В момента идва трети. Трети идва. Карал ма е това. Карал и той пада! Аз я бах майката на началото, ненормални. Изгубвам от полезрението доста хора. И в момента кмета се изкачва. Кенджи е изгубен. Кенджи е изгубен. Кенджи май е препресван. В момента кмета отново пада в стръмния наклон на Чилят.
Просто това е много трудно трасе за нашите състезатели. Ох! В момента сме в очакване на хора. В момента стой малко. В момента да разберем кой ще бъде на финала. В момента оранжев джип падна най-долу в селото. И кмета продължава да пада. Кмета отново пада. Но няма следа и от Кенджи. Много тъжни новини. Не. Да. И в момента оранжев джип се качва на трасето. Нека разберем кой е той. Той се завърта отново. Той ли ще бъде фаворита в това състезание? И отново пада! Отново почва с търкара! Това е Карл Медика! Това е просто феноменално. Той избира по-трудния маршрут. Избира скока. И победител е Карл Кмета. Кмета! Медика! Това е Карл Медика. Има ли смисъл да Следващия продължаваме, другите се мъчим да... Втория е... Колко състезанията общо? Гари. Кмета Гари да прилита и на следващия хеликоптер. е... Кмета. Карл. Гари. Нека... Аз се пребих в началото. Като куче паднах от завоя. Ще видиме нашите победители. Кой на първо място? И нека говорим с нашите победители. Аз кмете, бе. Карл Медика стана първи. Елате, наредете се до хеликоптера. Тедо, почваме да ходим леко по леко. Катра, почваме от тебе. Катра, какво беше твоето мнение за състезанието и твоя експириенс от състезанието? Мнението беше топ. Моето мнение е топ, състезанието беше супер. Друго, как премина твоето състезание? По най-добрия начин. Търкаляйки се по таван 14 пъти. Не беше първи, но важното, че ти хареса. Няма нищо, аз съм за първо място. Добре. Важно участието, така е казал тате. Да. Така, следващото нещо. Айде. Ето го, Кенджи. Аз и сега ще дойда. Кенджи, състезанието започна за тебе перфектно, по перфектен начин. Защо? Какво се обърка? Къде сто с Кенли, бе? Принципно много бабуни има. Да, това беше... Има умния джип е страшно мек и се обръщат самото нищо. Да, ти водеше много силно. Стратегия ли те провери или просто нима късмет? Да, знам 50-50. Не е за състезанието и емоция от състезанието? Да, знам, нямам такива. Трудна е загубата. Но ти беше, да ти кажа, доста сериозна конкуренция за останалите. Така, за Карл Медика. Карл Медика обърна състезанието. Сега, нека отидем от трето място. Така, вие бехте през цялото време зад Кенджи през първата част. Вие имахте доста проблеми на станцията и спускането. Какво е ваше мнение за състезанието? Много добре организирано. Доста регулирано. Мога да кажа, че това състезание е доста така позитивно настроено и това е не само да се докажем и ние като състезатели, но това е да докаже и да покаже по един или друг начин, че ние можем заедно. Независимо от конкуренцията, която имахме, конкуренцията беше доста висока между другото. Много висока бих казал. Но аз смятам, че участието на всеки един човек тук е един от най-големите избори, които един човек може да направи. И дори той да не спечели, пак той допринася по един или друг начин
на това състезание, било то финансово или изобщо материално, нематериално, вербално и много други. Аз Просто смятам, че това емоцията. Емоцията е важна. Да, емоцията е просто... Лично аз изчувствах една много хубава емоция и мога да ви кажа, че това ми е единствената емоция, която мога да покажа от себе си като представител на града, като главнокомандващ. Така че да, наистина много съм доволен от това състезание, благодаря на организаторите и мога да ви пожелая все така напред и нагоре. Благодаря. Перфектен кмета, както винаги. Сега отиваме към Гари Механика. Гари Механика. Слушам ви. Вашето състезание започна отново силно. Бехте в топ 3. Много силно започна. Още в началото. Вие От даже първо поведохте. Точно така. Какво ви попречи да спечелите това състезание? Попречиха ми моите шофьорски умения и това, че не знам маршират. Още на първия завой се озовах по склона на планината. Но въпреки всичко, може би това ми беше втората стратегия, която да използвам, освен да поведа. Другата беше да ги изчакам да минете и се поизпребият нагоре. И да ги задмина. Спечели тази стратегия. Да, ама се приложи последствие. Не беше това план. Първоначално. Това е риска на състезанието. Така е. Иначе много ми хареса. Добре беше организирано и макар и не спечелих, искрено се забавлявах. Това е важното. Забавата и емоциите от нещото. Точно така. Победата е едно. Друго е вече емоцията и събирането с тези хора. Така е. Така. Благодаря за вашето интервю. Отиваме към големия победител. И той е най-бързия в момента в тази отсечка и не само Карл Медика. Той показа най-добрите умения за тази отсечка и за това състезание. Доста трудно. Спечели. Нека го чуваме него как премина цялото състезание. Беше много забавно. Хубаво трасе и поздравявам хората, които са организирали цялото състезание. Радваме се, че ви хареса. Вие ще получите награда от 25 000 лева. Да видим кеша. То за мен не беше много важно победата, пък забавата тук. Да, и емоцията по принцип. Да. Ако не ги искаш. Така. Чакай, кой спечели? Медика ли спечели? Медика. Да. Карл Медика спечели. Искам само да ви кажа, че в болницата имаме едни от най-добрите шофьори. Ето го. Точно. И Перфектно то даже. линейката е друго. Цял живот кара линейка, човек. Да. Така, Ще бъде... Това се Ще бъдеш това повишен. не сме учили. Ще бъдеш той повишен. шикнал с камиони. Да, с тежкотоварните свикна.